Представете си това. Млад боец влиза в ринга. Страх обгръща сърцето. Дали е заради неговия опонент или са замесени и собствените му мисли? Каква е психологията зад словесните атаки на бойците преди битките? Как егото на един боец го защитава в ринга и извън него? Защо някои бойци изглеждат скромни, докато други действат като суперзвезди? След като проучих някой от най-иконичните бойци в историята, мога да ви кажа, че егото или персонажа им не е това, което изглежда, а е много по-комплексно. Знаете ли, че над 90% от бойците признават, че изпитват страх преди всяка битка? Какво ще кажете, ако ви разкрия, че егото на бойците не е само фасада, а инструмент за оцеляване? Майк Тайсън веднъж каза, че егото му било едновременно най-големият му съюзник и най-големият му враг. Егото не е просто оръжие на бойците, то е тяхната броня. Психолозите казват, че егото играе ключова роля в преодоляването на страха и това е особено вярно за бойците. Какво е егото на един боец? Маска, самоувереност или нещо повече? В този епизод ще се потопим в света на бойните спортове, за да разберем защо бойците често изглеждат като супергерои без страх и дали тази тяхна персона е просто роля или истинска част от тяхната същност. Нека разберем. Егото е онази сила, която виждате в очите на всеки боец. Но знаете ли, че това его често е просто защитна маска? В психологията наричаме това персона, фасада, която човек създава, за да се впише в определена среда. Карл Юнг описва персона като инструмент, който помага на човек да направи впечатление, но и да скрие истинската си същност. Бойците използват това его, за да изглеждат непоколебими. Но защо им е нужно? Всички изпитваме страх, дори и най-великите бойци. I have supreme confidence, but I'm scared to death. Totally afraid. I'm afraid of everything. I'm afraid of losing. I'm afraid of being humiliated. Треньорът на Майк Тайсън, Къс Дамато, казва: страхът е най-голямата пречка за ученето, но той също така е и най-добрият ви приятел. Ако го контролирате, той ще работи за вас. Ако не го контролирате, той ще ви унищожи. Егото не е просто проява на арогантност, то е инструмент за справяне с страха. За да може един боец да стъпи в ринга, да се изправи срещу опонента си и да понесе болката, той трябва да вярва, че е непобедим. А какво по-добро от това да убедиш не само себе си, но и целия свят? Но егото не е безпогрешно. То помага да се изгради увереност, която понякога сплашва опонентите и привлича фенове. Бойци като Конор Макгрегор и Флойд Мейуедър използват своето его, за да създават шоу, да привличат публика и да печелят милиони. Но егото може и да вреди. Когато боецът започне да вярва прекалено в своята персона, това може да доведе до загуба на реалността и до подценяване на опонентите. Нещо, което сме виждали много пъти в историята на спорта. Каква е тънката граница между персона и истинска същност? Един от най-интересните аспекти на бойните спортове е, че когато боецът е в ринга, неговата истинска същност често излиза наяве. Там няма къде да се скриеш. Вие виждате двубоя не само между двама физически подготвени спортисти, но и между две психики, две персони, които са подложени на екстремен натиск. Затова е толкова важно да разберем какво се крие зад тази фасада. Бойните спортове не са само физически двубой, те са и игра на ума. Бойци като Андерсън Силва и Конор Макгрегор използват психологически тактики, за да дестабилизират опонентите си още преди битката. Как става това? Чрез егото и персона. Те създават усещането, че вече са победили. Това не е само влияние на опонента, но и подсилва собствената им увереност. Спомнете си как Макгрегор с хумор и арогантност разрушава психиката на опонентите си още преди да са стъпили в клетката.
Егото е не само психическа броня, но и част от маркетинговата стратегия на бойците. Спортът не е просто съревнование, то е индустрия. Личности като Флойд Мейуедър с неговия прякор Мъни използват своето его, за да създават брандове, които привличат огромна публика. Егото продава. Когато боецът демонстрира увереност и готовност за битка, той привлича фенове и създава напрежение около мача. Дори антигероите печелят внимание. Феновете или ги обожават, или искат да видят как падат. Ако харесвате нашите видеа и искате да ни подкрепите, изпращайте тези видеа към ваши приятели. Така, ако намирате вие стойност, предполагам, че и вашите приятели ще намерят стойност в тези видеа. Споделяйте ги, харесвайте ги, станете абонат на канала. Това е напълно достатъчно за нас, за да ни подкрепите. Благодарим ви! Но какво се случва, когато егото на боеца стане твърде голямо? Историята познава много случаи, в които прекалената самоувереност е довела до поражение. Антони Джошуа, чиято загуба от Анди Руис беше резултат не само на подценяване, но и на вярване, че той е непобедим. В такива моменти егото може да замъгли преценката, а реалността да удари като чук. Под егото и самоувереността често се крият същите страхове и несигурности, които изпитва всеки от нас. Бойците знаят, че ако покажат слабост, рискуват да загубят уважението на феновете, да дадат предимство на опонента или да нарушат вярата в собствените си способности. Но истината е, че те също са хора. Всеки боец, който стъпва в ринга, носи със себе си не само физическа сила, но и психическа тежест. И именно там, където слабостта среща увереността, се раждат легендите. Егото на боеца е неговият най-голям съюзник и понякога неговият най-голям враг. Това е инструмент, който го подготвя за битка, но и нещо, което може да разруши всичко, ако не бъде контролирано. Вие какво мислите, приятели? Егото на бойците изкуствено създаден шоу или истински щит срещу натиска и страха е? Споделете вашите мнения в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още интересни видеа от света на бойните спортове. До следващия път!